Уважаеми TikTok другари, Facebook другари, YouTube другари, искам да ви кажа, че много дълго време аз мечтая да пусна абонаментна кутия. И много дълго време ме е шубе да го направя, поради простата причина, че това първо е голям ангажимент, който като се поеме трябва да се удържи до край. Второ, трябва да предложиш продукти, които да са уникални, да са нови, да са иновативни и да са на по-ниска цена от продуктите, които предлагаш в онлайн магазина си. Трето, да можеш да насмогнеш на количествата при евентуален бум. И четвърто, когато човека получи своята абонаментна кутия, да отвори и да каже вау. До момента с отварянето не сме стигнали, но с първите поръчани абонаментни кутии на Wisk Box 1 за месец октомври вече са факт, платени предварително с карта и не мога да повярвам. Честно ви го казвам, не мога да повярвам. Много съм щастлив, благодаря ви за доверието. Имаме 1000 кутии за продаване, за раздаване, за изпращане, както искате така го наречете. Благодаря ви сърдечно. Не спирайте да ги поръчвате, защото това е крачка напред за нас. И освен това, със сигурност, продуктите, които ние ще ви изпратим между 1 и 5 октомври, ще ви накарат да кажете вау и ще се припознаете точно с тези 5 неща, които бяхме изредили в предходния клип. Кутиите са налични само с предварително плащане с карта. Най-вероятно ще се досетите защо. Няма да влизам в подробности, защото дигам кръвното. Благодаря ви пак, живи и здрави. Имаме 1000 кутии за изпращане, така че поръчвайте колко може да ни свират ушите. Хайде!